Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси след Гран При на Бахрейн и без излишни интродукции направо към тях. Първият от въпросите за последното състезание е на Ангел Павлов, който ме пита дали ако всичко беше нормално, имаше шанс Фернандо Алонсо да се бори за победата. Мисля, че абсолютно всички калкулации след последното състезание в Бахрейн показват възможност на Ферари в състезателната дистанция да се бори за победата. Вероятно, може би, би могла тя да бъде постигната, ако нямаше неприятностите с работата на DRS-а. Не беше направен допълнителен пит-стоп и общо взето състезанието бе преминало съвсем нормално за Фернандо Алонсо. Много интересно наистина е сравнението в темпото на Фернандо Алонсо и Фелипе Маса от една страна, на Себастиан Фетел, който буквално смаза съперниците си в неделя, и на Марко Евер от друга страна, както и факта, че всъщност Фернандо Алонсо без сработещ DRS, без да повишава с няколко километра в час скоростта си на двете прави в Бахрейн, тогава, когато пред него все пак има кола, за да се компенсира до някъде и турбуленцията от нея, би могло във времето да се калкулира подобна възможност. С допълнителен стоп, който му струваше над 20 секунди, в крайна сметка Алонсо завърши на 37 секунди от Фетел, което дори чисто математически пресметнато, при положение, че Грожан беше на 19 секунди от Фетел, означава, че без допълнителния стоп само в бокса, Алонсо би трябвало да е трети в състезанието, но това е чиста теория, тъй като в хода на самото състезание, разположението на автомобилите, износването на гумите се променя изключително много. Факт е също така, че Алонсо пак без работещ DRS, с загубено доста време в трафик в началото на състезанието, записа третата по бързина обиколка в надпреварата, която беше само на 243 хилядни от топ времето, което даде Себастиан Фетел като най-добра обиколка в хода на състезанието, а пък втората по бързина обиколка беше на Сотил. Тъй че от тази гледна точка наистина голяма загуба за Алонсо и за Ферари, тъй като шанса, който имаха в състезанието за Гран При на Бахрейн, бе много голям, но те го пропиляха, не успяха да вземат максимума от възможностите, които се бяха открили пред тях, така както се случваше миналата година. Наистина е любопитна картината в момента. Ферари разполага определено с много по-бърз автомобил, но не реализира така добре възможностите си, както това се случваше миналата година. И не само с Алонсо, но и с Фелипе Маса. Ако в Китай вечерта Фелипе Маса си призна, че в немалка степен причината за недоброто му състезателно темпо е собственото му каране, факта, че не е изчистил грейнинга на време от втори, от третия комплект гуми, в Бахрейн той очевидно имаше проблеми отново с работата на гумите. Имаше и лош шанс гумите му да стъпят върху отломки от другите автомобили, но и самото натоварване на гумите бе неправилно разпределено от повредата, която имаше в предното крило. Просто аеродинамичния баланс, натиска върху автомобила натоварваше в някаква степен задна дясна гума, която в крайна сметка и бе по-податлива на тези малки парчета карбон или други елементи, които станаха причина за това той практически да е с две спукани гуми в хода на надпреварата. Случват се подобни неща в Формула 1. Такива са, как да кажа, условията за всички. Шанса по някой път играе най-малка роля в всеки един световен шампионат, в всяка една победа. Един съвсем малък елемент бе причина за счупването на DRS системата на Фернандо Алонсо. Един щифт, който всъщност държи крилото да не се обърне под натиска на струята въздух, която влиза между отворения елемент на задното крило и основната повърхнина. Като във Ферари направиха анализ във вчерашния ден, че реално
много силния вятър допълнително е довел до тази повреда в автомобила. Всичко е било изчислено максимално прецизно за движение с скоростта, предвидена предварително в плана на Ферари на двете прави в Бахрейн, но 6 км в час и една десета, мисля, че вятъра, насрещния вятър, точно на старт-финалната права и на втората права, като успоредна на старт-финалната, са довели до това претоварване в натиска на задното крило, счупването на елементите и в крайна сметка дребен наглед технически проблем е довел до един наистина голям проблем за Ферари и за Алонсо в неделя. Следващия въпрос, който бих искал да разгледам, е на Любомира Филева, която ме пита дали има ограничение в количеството гориво на един отбор за състезателен уикенд, така както има ограничение за броя на гумите. Не, няма ограничение в използването на горивото в момента във Формула 1, в количеството гориво, което един тим може да изразходва по време на тренировките, в квалификацията и в състезанието. В състезанието ограничението е обема на резервуара и много прецизно пилотите и екипите трябва да работят с количеството гориво, с което разполагат на старта. Мисля, че е ставало дума неведнъж за тези числа, че 10 кг гориво в резервуара повече означават обикновено, средно около 30 на обиколка, по-ниска скорост на всеки един от туровете, които правят пилотите с по-пълни резервуари. Много прецизно се калкулира всичко в стратегията на отборите, като от определен момент нататък обикновено пилотите са инструктирани да почнат да пестят гориво, за да им стигне, за да могат да финишират в състезанието. Ако в началната фаза на състезанието са водили много сериозни битки със своите съперници, тогава когато се наместват общо взето състезателите в колоната. В неделя видяхме за пореден път демонстрация на начина, по който се изгражда стратегията обикновено в Red Bull в последните години. Много по-активно работеше със своето гориво, изразходваше по-голямо количество гориво Себастиан Фетел още в старта, в началото на състезанието. След това, когато вече уверено поведе колоната, можеше спокойно да превключи превключателя на волана, да пести гориво, тъй като дистанцията между него и останалите бе много голяма. Като говорим за тия 37 секунди разлика между него и Алонсо, трябва да имаме предвид и факта обаче, че Фетел върна гъста, казано така на популярен език, от средата на състезанието, тъй като не беше заплашен от абсолютно никой. Та на въпроса не, няма никакви ограничения по отношение на използваното количество гориво в момента във Формула 1. 2014 година до година ще бъде безкрайно интересна в тази сфера, защото пилотите ще разполагат с конкретно количество гориво на час, което не трябва да надхвърлят като консумация, като използване в хода на състезанията и на квалификациите. И още един въпрос за тази седмица. Той е на Атанаска Сгурова и е свързан с работата на гумите Пирели. Тя се интересува от това защо част от пилотите се оплакват от работата на Пирели, дали тази посока, която очевидно се избира през последните години, да се правят все по-меки гуми, които да дават една допълнителна интрига в състезанията, е добра или не. По принцип, подборите във Формула 1 се бяха разбрали още преди няколко години, че избирайки нов доставчик на гуми за Формула 1, те ще поставят специално условие към него. Гумите да са по-меки, да са действително така създадени от компанията доставчик на гуми за Формула 1, че в крайна сметка да има възможност за провеждането на именно такива състезания, каквито наблюдаваме в настоящия сезон, а и миналата година. Това е част от
самата борба във Формула 1 в момента, използването на гумите, начина им на загряване. За да работи една гума добре, пилота трябва първо да достигне оптимална работна температура, възможно най-рано. Ако не успее да го направи, върху гумата започват да се проявяват различни проблеми. Така че пилотите още от старта, още поставянето на всеки един комплект гуми върху автомобила, трябва да почнат да се грижат за него. И това е част от майсторството в момента. Всичко има значение, тъй като въпрос е свързан с това какво най-много влияе върху добрата работа на гумите. Окачването влияе, аеродинамиката като натиск, като баланс върху предната, върху задната, самото каране на пилота влияе, използването на керс също така е от огромно значение. Доброто натискане на спирачките, така че да се запазят, примерно, предните или задните гуми. Често пъти, ако пилот има проблем с предните гуми, прехвърля повече спирачно усилие, пак с превключвателя на волана към задните гуми. Много-много детайли има в работата с гумите, но както каза в Китай Мартин Уитмар, шефа на Макларан, състезанията в момента с тези гуми, поне според неговото мнение, са много по-интересни, отколкото спринтовите бягания, на които бяхме свидетели преди години, тогава, когато пилотите караха на абсолютната граница на възможната скорост, но разликата в другите детайли бе много по-малка, освен чистата скорост и надбягването. Благодаря за вниманието за тази седмица. Ще бъдем отново заедно през следващата с друга група от вашите въпроси.